скъпи клиенти, представям ви мотокар Toyota FG06 серия, тон и половина, в прекрасно състояние, с хубави гуми на 70-80%, чисто нова седялка, без ръжда, без течове, двигател безупречно състояние, без компютър, белко, чист карбуратор, прекрасна работа. Без черен пушек, без бял пушек, само за 10 000 лева с включено ДДС, безплатен транспорт, пълна гаранция на двигателя и хидравличната помпа.